Да. Брат, стига, искам да го мина това. Писна ми да умирам на тъпи глупости. Винаги се случва това с всеки beginner extreme, който игра. Просто влюквам до края, умирам един път и просто оттам имам адски лош късмет. Ще да правиш на харда с някой. Да. Аз вече съм си го измислил. Ще играя с Azerix. Защото сега имам клавиатура, имам извинение да джумпна на нивото. Късмет, това ще дано да не ти отнеме 3 години. Не, аз вече съм научил цялото ниво и даже имам някои доста хубави рънове. Мерси. Ти колко темп имаш на нивото всъщност? Стратус GG. Буквално същия темп, който казах, че искам да го минах. Това трябва да го правя повече. Не, трябва да казваш. Окей, рекордвах. Да, пресиш да не рекордваш. Маля, ако не рекордвах, ще да се самоубия. Добре, това не е Extreme Demon, май. Не, Extreme Demon е май. Да ме е много близо до това да е Insane Demon. Чудя се къде ли щях да съм, ако не бях спрял да играя и всъщност имах време да играя. О, беше си много надалеч. На колко надалеч? Бая. Наистина единствения период, когато бях спрял да говоря с Иван Педераста за малко, имах точно тези 2 седмици,